Айде, Серго, английски тъч. Айде, чао. Чао. Браво, Серго! Абе, бутни си и продължи, бе, момче. Точно така. Браво, браво! Браво, Крисо. Какво трябва да ги финтираш на сега? момента на удара, ако е зад защитата на отбраната, той реално играе. Сетката днес беше малко. Айде, чао. Браво! Не можа. Нищо, браво! Виктор, Виктор! Стани, оглеждай се, Стани! Оглеждай се, Стани! Тръгни, бе, Крисо, бе, що я чакаш там? Браво, браво, Вики! Ей, виж Петко, виж Петко! Добре. Браво, бе! Не горе. Не, много добре е даде, но той седи и чака на едно място. Трябва да се научи да се движи малко. Той чака на едно място от край време да настъпи и да почне да ги гледа. Браво, там където мога да вкарам.
бе, дай му за двойно. Браво, браво, Христо. Как да няма, бе? Ритна си го. Не нарочно, но... Да, бе, да, опитва се да му вземе топката, но не може. Трудно да се бие и трудно да се хваща. Много вятър дух. Добре. Да се ще махнат вратата вятър. Не, направо вътре. Не знам дали я би нарочен и вятъра от тях. Ма си влизаше, ако не беше реагирал в Италия. Що пак там? А, да, там. Те трябва се възбрази, това не може да бъде. Иване, какво правиш, бе? Какво се... Крисо, закъсняваш да тръгнеш, Крисо. Стига си я чакал на крак. Аз си е наумил да бие тъч. Що го чакаш сега? Браво! Още един път я дай! Красимиров е сам, нямаш за удар позиция. Камионище. Само това ми липсва за пълен комфорт. Това за ще виждаш ли добре? Щом точно този ни е на късмет. Ради ти тръгна, Ради, и това за никой не беше.
ето го Ицо! По-силно, браво! Кири, докато не е силно. Да, ама той не трябва да спира, докато не свира се. Не, Ицо се удари. Кири, се гони го, бе, що го чакаш да получи топката? Нямаше засада. Засада. Крисо, гледай засадата, Крисо. Ицо, виж! Браво! Нищо, браво! Гони! Стигаш я! Два! Браво, Вики! Корнер! Не, това е... Надолу ли играй? Ето ще пратим София.
къде тръгвай. Вики, не прибързвай, защото не ми... Той е хубаво бърза, докато не са подредили, ама такъв дълъг пас няма как да го... Настъпиха ли го? Идва! Браво, браво! Ице не се ориентира обаче. Ето го стани! Какво беше това, бе, пич? Петко, ще затваряте трима. Серго, връщай! Зад гърба ти е, Серго! Серго, зад гърба ти е! И гледайте тази засада. Айде, Виктор! Идва! Не бе, не беше в засада, бе. Не бяхте нито един там от среща, покриха засадата. Айде, Петю, газай! Този ли е правилният камион? Но в коя врата? Правилната ли? Добре, бе, къде се мъчиш? Трима човека те... Съдията поне го предупреди. Това като трактор го изнесе. Много са ти малки крачките, съдията. Това са 5 метра, а не 7. Ей! Не, това не е гола, синия беше гола, така каза Кати тук.
Кристиан остава отляво 2-3 човека. Кристиан остава отляво 2-3 човека срещу Сергей. Емо, бутни си е, бе, Емо! Бутни си е, би! Трябваше малко после. Не, бе, трябваше си е бутни и да си е бие. Той имаше място да... Идва! Айде, Дани! Спокойно бе, хора! Дани, спокойно! Той си изпусна просто. Не е тръгнал нарочно наляво. Не говори такива работи. Другия път, другия. Той сега влезне, бе, чакай. Ей, стига сте ги извеждали. Бързо, бързо! Това отиде ли в строежа? По-силно, по-силно. Петко, не ти беше за удар, Петко. Ми айде, почвай. Сам си, спокойно. Много дълго. Много дълго за Данчо. Браво, бе! Дай му я, дай му я! Абе, помогнете му, бе, с 3 човека ли ще атакуваме? Добре, ама задържа много. Царско село! Царско село! Серго, натисни е, бе, Серго! Вчера как я натискаше днеска? Преса, преса!
Дали се говори, бе? Йони, не го чакай да се върне обратно. Айде, Марти, коми! Айде, Красимир. Айде, Крис! Ма много, Кате, нещо. Кате, къде сте го водили вчера? Какво е правил? Виж, че го настигна, то беше 3 метра от него. Не сме го водили, цял ден си беше у нас. На риба. Охо. Кажи му другия път да не гони рибата. Събудил ли сте? Ето го, идва правилният камион, Кате. Идва правилният камион. Това е било. Точно то синия. Не кой да е. Дай я му еде, защо я върна назад? Айде, дай му я! Идва... Стига! Ма мек пас беше да се стигне и да си реши. Пак изпускаме... Не, казал съм, че е много важно матча. Играем с водача. Къде знаеш по принцип някой път тук играят много добре. Фани, снима ли го това нещо? Браво, Серго! Браво на двамата! Да, бе, много добре се пребори. Не, той още е тук, още не е слязал отдолу. Сега знамето... Айде, Дани! Ще го разпънем зубта. Емо, за какво го фаулираш? Връщайте сега, връщайте! Айде, Петю, връщай! Абе, връщайте, бе! Още! Ицо в момента му каза да покрие засадата. С тази инструкция, не знам дали разбра. Покри засадата в момента. Петко, остави го в засада, бе! Браво! Айде, царско село! Айде, Крисо! Преса, Ник, преса! Не го пуска, не минава! Не двамата, единия! Така, точно така! Еми, така... О! Буде засада, ако не го покрият. Всеки момент. Успях. Път му е фърли оттам. Да, бе, да. Благодаря. И дълго. Да. И колко захар? Не искам захар аз. Без? Без, аз без захар.
Не, няма. Добре. Не, пари. Катата ли е дава пари? Кате? Катеринке? Кате? Вече... Абе не бе! Дайте ми пречи да снимам. Абе не бе, той ги е взел, той черпи, глади, абе глади че. Ай, снимай бе, не си остави уръка. Ни... Трябва да я гоня, не ми се действа. Айде, не стига! Ма не горите и. Натисни го без пал! Сега последно да го натискам ли тата или да не го натискам? Нали имам как му блести наистина. Засада. Търпи сега, търпай! Айде! Засада Кристиян. Сега вече може и да не. Айде, не си давай! Като вие, че не може да я нагласи, свие на някой. И топка да отиде на... Да, първата врата, майка. Ти и друг път му говори на автобивките какви са гадни, па той после ще продължава да я цели. Абе, къде тръгна? Петко, опасно е това, Петко. Браво! Браво, Петко! Как да го вземе? Да я вземе да го фаулира ли, като я пази добре? И... Да! Засада е. Зад чертата беше. Не беше зад чертата. Мале как го зритаха зверски. Но той не беше зад центъра, бе, човек. Зад центъра. Не беше. Като господане, те тогава мина. Тогава ли мина? Сигурно, че гледаш тази плътната линия, а не другата. А, добре. Ма много го ритнаха лошо. Охо! Чакай, не мога сега. Не мога ти дам да си я дърпам. Чакай, че ще изпусна гола. Той вятър ли му я подкара? Браво! Не знам, не съм го гледал май. Ма по принцип вижте, той трябваше му бие в далечния ъгъл. А може. Ма не съм бил аз. Пепи, върния, оттам не можеше да я вкарваш. Трябваше да я свали, защото беше кофти, много малък ъгъл. Виж, Боян на първа ще изкача. Виж, Боян на първа може да изкочи също. Не ги би еднакво всички тъчове. Затова няма да отскочи от земята. Не, това по принцип даже Кемал каза, че са им казали като инструкция за отскочи от земята, която намира ръката, това да не го свират. Което е нормално, разбира се. И ми взема, защото не тръгна с глава да отиграе, чакаше. Това не се ли намери топката? Не, Дамянов беше там, не. Ама не трябва да ига кръка Крисо.
Избиха я, бе, избиха я. Кате, чувам, че идва твой приятел с синия камион. Правилния. Дай му я, бе, Марти, с глава! Айде, давай, Вано! Изпъна си го! Вика, Йони, внимавай! Отляво, човек! Йоане, прати някой отляво! Тя фалцирана от това, че... Йони, фалцирана от биващите тая. Ник, така пречиш на вратаря само. Ма Крисо, не го чакай да бъде. Давай, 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 Крисо! Гадни бутни. Как от трима успя да оцелиш техния? Идва синия камион. Не, той преди беше стигнал до стане. Марти, дърпай! Мина. Стига глупости. Стига сватбарски. Не, бе, бутния на Ник. Браво, Валио! Браво, нищо, Крисо, браво. Това беше добре. Добре, дай му я, защо я овладяваш? Браво! Браво, Ник, браво! Точно така! Браво! Не е лесно да играл, не го приш, но атаката е хубава. Айде, чек! Айде, чек!
Браво, бе! И то вятър. Гони, гони! Да, бе. Помоли треньора да ви обясни, че играете с засади. Абе не чакай да дойдат, бе. Его Петко, его Валю превърти през тях. Его Николас. Его Николас свободен. Ти чакаш. Пострада сега. Видя ли като чакаш как пострада? Ми изреда го. Айде, чек, сега ти е шанса да пипнеш топката. Браво, Вики. Браво, Ник. Айде, дига я. Нищо, браво. Абе, обърни си я, върни на чек, стига си се мъчил да... Ама трябва да си им вкарвате головете, защото нали знаеш, че много положение изпускаме. Не на всеки матч. Това са... Браво, Петко! Не, това само Крисо мога да го изпусне. Дай му я да тръгна, сам беше. Айде си я, Данчо! Данчо, тръгни си я, картирай, бе! Той вижда това, защото той гледа как лети и чака така да я бият поле. А той трябва да тръгне с гърди да си я бутне и тогава вече няма кой да го спре. Трябва да я чакат, разбираш ли? Ей!
Фаул ли му свириха на Дамянов? Ник! Петко! А, не, това не е Петко. Ало. Здрасти. Имаме матч в момента. Не, той после на английски няма да... На английския после няма да риди, има да учи. Добре, айде. Спокойно, няма никой. О, браво! Браво! Няма такова поеме. Браво, Петко! Корнер ли успяхме да спечелим нещо? Ник, ходи рипай, бе, Ник. Айде през сега, Дани, ама не излитай. Па те да не го отседят. Край, тръгна с синия камион. Взе му я. Той много от желание не може да я вкара. От много желание не може. Пренавид, бе. Пренавид. Много изпуснахме, бе. Не е хубаво, защото не всеки матч имаме толкова. Да, но... виж са, те са първи в групата, не е ли греши? Говоря по принцип... изпетих имаме матч. Не, равномерно слаби са групите. Как най-слабата в нашите са някакви от София спортни модели си? Аз ще го гледат друг път, ще им пусна аз повече фъндък на тях никога. Не. Славам го, но не се вижда. Как така не се вижда? Ама аз като съм тия донат, пак няма го видиш. Пак няма го видиш. Само през линка, така ли? И на телевизор как ще си го гледам? През линка? Той линка си е същия. Това е проблем на твоя телевизор. Още! Не бе. Не знам, не особено. Не
съм си купувал скоро телевизор. Какъв е този телевизор сега 4K? Какъв чувам? Ето, веднага ти обяснявам. Това е телевизор, който да се набуташ. Така ли? Да. Нали знаеш, на времето имаше обикновени телевизори, после пуснаха HD. Нали, преди 100 години. Българските телевизии все още не са пуснали HD сигнал повечето. Пуснаха 4K. 4K ще пуснат след 2-30 години планета. Не, 2-3 години планета ще пуснат. 2 телевизии, които пускат. Тоест извода е, ако гледаш планета, в момента планета има 4K сигнал. Ако си с Fusion Box, планета, Булсатком пускаха планета в 4K. Това е единствената телевизия, която в обозримо бъдеще ще се насладиш на 4K телевизора. Иначе обясняват, нали, от толкова пикселите така. Сега, виж са, пикселите са по-дребни при един и същи размер. Обаче аз накладвате пиксели от толкова на обикновен телевизор HD, който не се вижда. Аз пиксели не виждам, разбира се, от такова разстояние. Защото аз съм сплазвам Panasonic VR. И моят Panasonic VR, нали, средно добрия модел. Но те па... И аз съм с Panasonic VR, те вече не ги правят заради... Никакви не са ми. Абсолютно никакви. И понеже искам да го закарам на вилата, и сам ми обяснява засада. И че излезе, да. И сам ми обяснява един съсед, че взимаш най-новото 4K. И викам, какво е това? Не бе, взимаш това, което си замисля сам. Има повече пиксели. Значи интернет, това не зависи от катата. Да. 4K има повече пиксели. 2 пъти повече пиксели, отколкото HD. Само лед нямаше кой да му я поеме. Кой е това другото? Имало 4 и 3. Какво беше? Какво беше, бе, Ради? То много на 4K телевизор и другия беше някакъв 4K с 3. Какъв автома, аз не спешаваш. Значи няма да видиш разлика от кривия HD. Да, на мен трябва да се стане, обаче ще има настърчено. Айде, стани! Браво, бе! Браво, Ице! Това, дето казваш, не знам, ти се какво е. Ей, как се лъзна лошо. Засада! Засада има, какво дигаш ръце? Браво, бе! Тук нямаше засада. Тук нямаше. Една линия той си дебне. Лошото е, че вече не панела. Това е лошо. Не, виж сега, то ще забележиш. Това... Това беше часа. Може би на мен оказва не е толкова доволен, принципно. Много на мен че крайната пусната. Нямаш точно.
Най-добрите и те са не са, които пускат. На телевизорите се оправят, те се пускат BBC. Просто влизате по океана кабел, телевизор. Къде? Къде? Той там бе. Снимаме? Дуспа ли? Проблеми такива, които са софтуера. И по сигнал. Примерно, много основен проблем има, че не помни един настройки. Той може би са от същата серия, независимо дали е по-хубаво. Софтуера е същ. Много голям. Това ми беше много голям проблем. Примерно не помни настройки на отделните канали, не ги запаметява за такива дребни настройки, примерно за език. Да речем, ако основно са пуснали да речем кабелната, не са си играли директно да пускат както е стрима и то примерно се получи на 30 първи. Не може да си запаметя, може да го прескочиш на ама не го запаметя. Това много дразнещо беше. Но това е софтуерен проблем. Не, сега е, защото не пускаха. Това е ясен, известен проблем, но не пуснаха обновление. Дали не е заучено това, бе? Това сигурно беше заучено. Да, ма ония се усети и тройката се усети. Заучено. Това беше поне 4 ходова комбинацията. Толкова се помня. Много. Върни я с крак, бе, Марти. Това беше толкова малък ъгъл, че... А той свършва всъщност. Браво! Стани, иска ти фанелката! Не я давай, че има нещо напоследък.